Наблюдател от страна на Българска федерация автомобилен спорт е Георги Драгиев. Председател на спортните комисари Александър Ковачев. Обявявани предварително, малко по-късно съвсем официално, ако трябва ще им дадем възможност да споделят онова, което мислят и очакват. Спортни комисари са Галян Господинов и Кристиян Тодоров. На всички тези господа благодарим за участието, за съдействието, за присъствието и за компетентната намеса. Директор на проявата разбрахте Пламен Тенев. Николай Колев е човекът, който отговаря за трофи над преварата конкретно. Любо Димитров също му помага в тази област трофи. Венко Градев заедно с Росен Райчев пък отговарят за надпреварата рали. Благодаря ви. Обявявам официално състезанието Варна Offroad 2014 за открито. Аплодисменти. Там че ние заедно с директор на програмата Пламен Тенев официално ще дадат церемониалния старт на Варна Offroad 2014. Внимателно всички с машините, за зрителите се отнася най-вече това. Направете път, за да могат всички да се и да им пожелая успех. Втория екипаж в клас Т2 един мощен, перфектно подготвен автомобил и екипаж почти слятли заедно, готови за битка в тази годишната надпревара, втори кръг от шампионата по офроуд. Руси Русев, Руслан Трифонов, Митсубиши Паджеро, Рали Рейд БГ. Силно огнено сърце, големи гуми и да не забравяме голям мъж зад волана. Да им пожелаем успех. Бойко Манчев, Николай Кашов, Нисан Патрол. Едва на второ състезание участват заедно, но със силния си дебют дават изключително сериозна заявка във втория кръг от шампионата по офроуд. Това дължа да го отбележа, нека да ги аплодираме. Мурат Тапаново и Тодор Пировски, Митсубиши. Номер 5 на старта. Това са две прекрасни дами, изцяло обзаведени в черни агресивни тонове като екипи, олицетворяващи желанието на тези момичета за победа. Участници, които тази година за първи път се пускат в шампионата, но опитът им като екипаж е голям. Пожелаваме им успех на старта на офроуд надпреварата. Това е екипажът, който участва под номер 6 Станислав Стоянов, Павел Радев, Нисан Патрол, RB Патрол Тим. Следващият екипаж Иво Върбанов и Георги Антонов беше екипажа, който потегли. Сега на линия с Станислав Стоянов и Павел Радев с Нисан Патрол, RB Патрол Тим. Това са екипажи от клас Т1, защото имаме и клас Т2. Нека да им пожелаем успех и на тях. С Митсубиши Паджеро, спортен клуб Офроуд. Вече отиваме към клас Т2. Най-бързият екипаж в прелюдието преди около месец, състезанието в Кърджали. С 202 номер е Захари Захариев, Атанас Арабаджиев. Състезание в Брюксел. Успехи в тази битка. Очакваме следващият участник с номер 203 да подходи към 4 по 4. Един смесен екипаж. Миналогодишният шампион в клас Т2. Успех и на водача, и на неговия навигатор. Приятели, това са биткаджиите в клас УТВ. Ники Гочев, едно от най-големите имена. В тази
в тази машина, в този клас. U9 представител на Crazy Fox Варна, Crazy Fox Гочев. С изключително много победи не само на българска земя, един от Стойко Кънчев, U9 Polaris 900, Crazy Fox Гочев също представляват. Двамата господа от един отбор, двама участници и още една машина в клас U9, това е клас Т3 официално, ако трябва да спазвам терминологията на организаторите. Еди Багдасарян, Краси Колев, U9 Polaris RZR 1004x4 Adventure. Това бяха участниците в клас Т3. Ето ги. Тунингован Нисан. Изключително бърз. Виждам, че и Кристияна Генчева се появи от нищото, началник отдел спорт, като организатор и като партньор община Варна. Нека да й дадем възможност на Кристияна да даде старта на първият участник в класа Open. Браво, Кристияна! Господин и неговия навигатор, екипаж съставен от ветерани в ралито, които имат сериозни амбиции тази година, наричам ги ветерани не по години, ветерани по опит. Нека да ги аплодираме. Страхотна компания са двамата. Доайени на офрода. Успех ви желая, господа. С 402 Петю Минчев, Кирил Кирилов, Mitsubishi Pajero. С номер 4 с тази прекрасна машина Искрен Илиев, Десислава Роева, Jeep Cherokee, Network Racing. Това е отбора, който представляват. Смесен екипаж. Първо участие във Варна. От името на организаторите успех и безаварийно завършване, господа. 404 е номера на Тодор Христов, Пламен Богданов, Mitsubishi Montero, АД Рали Тим. Още един прекрасно изглеждащ офроуд бандит. Да им пожелаем успех. Господине, ако сте готов, малкият господин с флага, давайте старта, да не бавим. С 405 е последният участник в клас Open, отворения клас. Атанас Пиридонов, Даниел Мест GF, Нисан Патрол. Те са представители на Добрич. Дано да са изучили добре трасето в региона. Да им пожелаем успех. Това е Жуков. Машината е Нисан Патрол, представители на Черно море Варна. Те са представители на клуба Домакин. Успех и господа! Това е първият автомобил в клас Трофи. Класирането е по класа. Името Кафтеранис Чарисис и Радос Константинос. Джип Вранглер Стив 4x4 Тесалоники. Гръцки екипаж, дошли да воюват тук. Няма нищо лошо, успех на гърците. Под номер 3 Трофи класа Живко Бакалов, Йордан Стоянов, Нисан Патрол, Офроуд клуб Стара Загора. Младите господа с флага дават старти на третия в този клас. Номер 4 в Трофи над преварата Борис Борисов, Венемир Великов е до него, Mitsubishi Pajero, двамата са от Русе. Клас Трофи, веднага след тях подхожда екипажът с номер 5, състезателен номер 5. Виждам, че там е зад волана на тази бойна машина Даниела Янчева и Благой Петров, Сузуки SG410, те са от Варна. Успех! Състезателен номер 6 Петър Добрев, Николай Николов, Мерцедес G300 ТВ, Офроуд Варна. Готови за старт. Успехи! Юнайдин Морат, Делян Димитров, Джип Вранглер, Network Racing е отбора, който представляват. Успехи! Гослав Янев, Николай Георгиев, Мерцедес G, Кар Драго е отбора, който представляват господата. Да им пожелаваме на тях успех в тридневната битка. С това отиваме към... Така бяхме решили, че АТВ-тата и ендуро мотоциклетистите поради метеоусловия да не бъдат тук и да не стартират официално. Но аз им благодаря, че са намерили сили и са тук без мотоциклетистите. Нека да дадем старта на тях. Джипове Трофи 3 класа Т1, Т2 и Open, ендуро мотоциклети, УТВ-та и АТВ-тата. Това са класовете, в които ще се води 3 дни битка. А в 20 часа на 4 май в хотел Дяргана в Албена ще стане ясно кой как се е справил и как изглежда класирането. Желая ви добро настроение и хубав ден. Останете тук да се наслаждавате на страхотните ветроходи.